Ароматни кифли с лукум, на които няма кой да устои. Вижте как да ги приготвите. Започвам приготвянето на тестото, като в касерола си загрявам прясното мляко, към което добавям директно и меда, за да може да се разтвори по-лесно. Млякото трябва да достигне до температура около 26-7 градуса, в никакъв случай не трябва да ви пари на пръст. Към вече топлото мляко прибавям маята и няколко супени лъжици от брашното, за да се получи така нареченото маяно тесто. То трябва да е с консистенция на гъста боза. Оставям го на страна да шупне за около 10-15 минути и през това време си подготвям останалите съставки. Към другата част от брашното добавям захарта, солта, както и ароматите. В моят случай това са ванилия, махлеб и лимонова кора. Разбърквам 2 яйца и претеглям само 75 грама от тях, остатъка остава за намазване отгоре. Между другото, за тази рецепта отново използвам от брашното на моите партньори фирма Clio, с което печивата винаги се получават супер. В купата добавям и вече шупналото маяно тесто и с дървена бъркалка разбърквам, докато брашното се хидратира изцяло, след което обръщам на плота и започвам да размесвам. Когато тестото се посъбере, започвам да вкарвам по-малко от маслото, което трябва да е с тайна температура. Не прекалявайте с количеството, защото много бързо се омазва тестото, ако мога така да се изразя. Трябва да се вкарва наистина по-малко, за да го поема по-лесно. След като сте вкарали цялото количество масло в тестото, то трябва да е с мека консистенция, да не ви лепне по ръцете и да се е изгладил. Оставям го да втаса в намаслена купа за поне 60-90 минути, докато я изпълни. Т.е. трябва да се удвои, дори бих казал утрои. На намазнен плод обръщам вече втасалото тесто и внимателно му изкарвам въздуха. На този етап не го премесвам, защото ще трябва да го чакам още 15-20 минути да се отпуска. С помощта на точилка изтънявам кората до дебелина около 8-9 мм. Нарязваме на 12 части. Ако искате кифличките да са по-малки, може да направите на 16 или дори 18. Слагам по няколко парченца цветен лукум мони в дебелата част на кифличката и я навивам по същия начин, както се навиват и круасаните, като в края изтеглям връхчето. Подреждам в тава, в която съм сложил хартия за печене и оставям за второ втасване още около половин час. Преди да ги вкарам в фурната, намазвам с остатъка от яйцето, към което съм добавил и 1-2 супени лъжици прясно мляко. Пека на 170 градуса, около 18 до 20 минути трябва да се получат с хубав златист цвят, но в никакъв случай не ги препичайте, защото ще станат сухи. Изглежда чудесно, а колко са мекички, просто може да видите. Наистина са като памук. Той да разкъсаме,